Естетичните процедури достатъчни ли са, за да преминем спокойно и мъдро през всички възрасти? Или трябва и още нещо? Да, естетичната дерматология може да изтрие белезите на отминалото време, но все пак в сила остава твърдението, че естетиката отвътре личи и отвън. Така че мозайката на стареене е подеднаква за целия организъм, но ние виждаме как остаряваме външно, но не е достатъчно това. Трябва да работим и на нашите вътрешни механизми, защото мисълта е вибрация, а това е и нашата форма. И много е важно да работим на тези деструктивни програми, ментални програми, които ги имаме, като осъждане, обсъждане, коментиране, минало, бъдеще. Трябва да се освободим от всичко онова, което е нискочестотна вибрация. Трябва един пълен, ментален, емоционален детокс и една диета, която казвам на моите дами, его-диета. Его-диета. Обяснете какво означава его-диета. Това означава, че трябва да променим честотната характеристика и фреквенция на нашите мисли и да си позволим лукса да бъдем честни към себе си. А това означава да приемем себе си, да приемем другите, да приемем цялото в името на една пълна отдаденост, в името на едно личностно съществуване, в името на всичко, защото всичко е любов. И тогава тази любов, това приемане ще се изпише върху нас. Това е много добре потвърдено, показано чрез прочутата анаграма на херметизма, а това е витриол. Това на профански език значи следното. Слез до дъното на земята и там ще намериш камъка на сътворението. А в духовен план, който казвам винаги на моите клиентки, значи слез до дъното на душата и срещни се с твоята личност и върху нея изгради новата личност. Всъщност тук е кодирана тази кинезиология, тази спирала на слизане и израстване. И точно смятам, че тук е тази идея, където естетиката на съзнанието е естетика на тялото. Да, това е по-трудната част, мисля. Много е трудна. Дамите, като я разберат. Цялата програма, която предлагате. Имаме много за работа. Даже тогава разбираме колко малко ни трябва да отидем на фитнес и колко е лесно това нещо. Когато почваме да работим върху себе си, да намерим себе си, да познаем себе си и тогава да се харесаме, тук вече е трудната задача. Да. Как го постигате? Точно през тези методи, които ви разказах, че това са методи и древни знания, които ни са дадени със самото човечество, където имаме медитативни практики, дихателни практики, интимната медитативна гимнастика. Жената не знае какво се крие в нейната женска сила, което е заложена в интимната част. Всъщност тези мускули, тези практики, как могат да отворят един извор на женската сила, който събужда в жената нови познания към себе си. И точно така се постига. Точно говорим тук за тази холотропна сексуалност, като всичко е сексуално. Не е само тази базисна, но връзката с висшата когниция, връзката със себе си. Тези практики помагат на жената да го постигне това нещо, да пречупи тези блокади, да може да се задвижат тези канали на Ида и Пингала, както и баланса шушумна. А това означава да може да се отвори този портал, в който жената вече достига до едно друго ниво, за който тя вече говори по съвсем друг начин за цялото и разбиране за себе си, даже не познава себе си от миналото. И тези бръчки не й пречат различни белези по тялото, които преди били нейния генерален проблем. Сега всичко вижда по един съвсем друг начин. Всичко това, за което говорите, прилагате ли го върху себе си? Използвате ли най-напред себе си за намиране на този път, по който искате да тръгнат и вашите клиентки? Всичко
съм пробала върху себе си, даже и грешките съм направила върху себе си. Една от грешките, която намирам за себе си, е била, че бях вегетарианец. Да, и това ми се случи без да знам. В един период реших да имах пост, това някак ми хареса. След това намерих колко тази храна е чиста, колко е хубава, колко добре се чувствам. И това е истина. Ама сама ли го направихте? Сама го или направих. някой ви в института, в където да работих, ние знаете, когато работиш в нещо, си лекар, който никога не трябва сам да лекуваш себе си. Това означава, че неусетно може да влезеш в някоя крайност. Да. Аз разбрах, че моя организъм не е организъм, на който му отговаря, му пасва вегетарианската храна. И какво направих? Колко време ви трябваше да разберете това? Първите години нищо не усетих, даже беше едно тяло, където всички мускули бяха релефни, фини и се получи една финна естетика. Обаче след това усетих как когато ходя на планинарене, планинар съм, това е моят любим спорт, как в ставите много често получавам някакви дисторзии, някакви измествания, което никога не е било. И тогава реших да направя сама на себе си диагностика на състоянието на кожата. Аз разбрах, че архитектониката на моята кожа се променя в такъв вид, че всички пластове, всички слоеви изтъняват. Това означава, че в тялото липсва този колаген. И това означава, че крайностите не са добре. И тогава разбрах, че всичко, което пробвах върху мен, ми донесе и много плюсове, но има и минуси, така че специалистите някога сме пример за себе си, който го показваме какво трябва и не трябва и върху другите. Но това не значи, че моят опит трябва да бъде и върху друг пример, който не трябва. Да. Иначе другите неща правя ги. Спорт, упражнения всяка сутрин, медитативните упражнения, интимната медитативна гимнастика, храненето, което е балансирано, в което няма забрани, няма никакви режими, има всичко, но се знае кое, кога и с кое пасва. И всъщност трябва да имаме този ритъм, който няма да ни изневери, а напротив ще ни даде най-доброто да проличим нашата естетика и нашето естествено тяло и лице. А как успявате да мотивирате вашите хората, с които работите? Няма да уточнявам мъже, жени, защото явно вече и мъжете имат отношение към всички тези процедури. Как успявате да ги мотивирате, когато срещнете стена, когато срещнете по-трудно приемане на част от нещата, които им предлагате? Да. Или това е строго индивидуално? Случва се, да, случва се. Обикновено при мен идват хора, които вече са подготвени за тази концепция, защото самото име Spa и Wellness им говори за самата система. Тя не идва при мене за естетични инвазивни процедури. Но най-голямата мотивация за една жена е да види със свои очи тя, която излиза от салона. Така че състезанието и мотивацията идват една от друга клиентките. Те си споделят, те се виждат, те се срещат. И по този начин смятам, че делото и постиженията са най-добра реклама и мотивация. Да. При жените е много важно да видят някой друг как изглежда и какво прави. Да. И това е напълно достатъчно. Имате ли някакви тайни за постигане на вашата лична красота? Вътрешна и външна. Вътрешна и външна. Тайната за красотата е, че красотата няма тайна. Защото тя обединява всички тайни. Всъщност, казал го е и Гьоте, че красотата е изява или проекция на хармонията и ако не е красотата, природата няма как да ни покаже тези природни закони, които са хармонични. И ни ги дава, точно ни се дават нещата в красив вид, да можем да ги приемеме чрез нашите 5 рецептори за усещане. И по този начин перцепираме и приемаме хармоничното. Така че тайната за красотата я намирам само в хармонията. Всъщност красотата е изява на хармонията. Където има хармония, там има и красота. Във всичко това, за което говорихме вече почти 1 час, какво е мястото на любовта?
Любовта е най-мощната вибрация за красотата. Тя всичко приема. Тя всичко обича. И тя не прощава, защото никога не е взела в предвид нещо, което е грешно. Така че смятам, че моите дами, когато идват и когато вече имат някаква нова връзка, партньор, без да правят много неща, резултатите са в пъти по-силни, отколко приложението само на методите. Затова препоръчвам, любовта е най-мощна вибрация за красотата. И я пожелавам на всеки. Добре. Това е един хубав финал на нашия разговор. Почти 1 час мина. Аз много ви благодаря за това, че приехте поканата и че бяхте наш гост и че ни отворихте тази врата. Ще завършим предаването, както всеки път, с една притча. За днес съм избрала една много мъничка притча, но мисля, че тя достатъчно добре кореспондира с нашият разговор, особено с финала. Притча за най-доброто лекарство. Попитали мъдреца, има ли лек, който да помага най-много и да лекува всичко? Той отвърнал, най-доброто лекарство за всяка болка са любовта и грижата. А ако не помогне и това, увеличете дозата. Скъпи приятели, обичайте се и се грижете за себе си. Днес в предаването Пътят ни гостува специалистът по естетична дерматология доктор Невенка Пановска. Очаквам ви и следващата седмица по същото време. Останете с програмата на TV1.